Ние така сме се отнесли в ефтината атракция, че бягаме от всичко сериозно. Ми давайте в същия дух, добре. Де я знам, някакви на коленки или какво, не можах да разбера. Минах оттам и някакви на коленки, аз съм човек. Искам да благодаря на поредния ми анонимен дарител днеска. Току-що ме дариха с на коленка. Не ме въртят още колената, но ще я пазя. Благодаря му от сърце. Да се свали на коленките, да си прибере езика и да вземе да гласува в полза на онези, които са го избрали. Ще ти дам на коленката за Митко Събев да се явиш пред него с нея. Вижте, колегата се зачерви, ще получи някой удар тук, после аз ще изляза виновен. Вие имате нужда спешно от медицинска помощ. През месец юни не знаехте ли, че в календара съществува месец август и по европейските ширини е месец за отпуски? Или втори въпрос, кога научихте, че месец август съществува в календара и той е месец за отпуски? Първо, моля много по-спокойно. Готов си да ме се скараш, добре. Ясно ли ти е? Сядай си на мястото. Трябва да си природно тъп, за да сравняваш работа за 2 дена с работа за 2 милиона. Какъв икономически анализ, бе, кукло? Абе, там 2 души трябва да отидат да свършат работа за половин ден, бе. Ами несъгласие с глупости и простоти е процедурата ми, господин председател. Да, заповядай. Значи се оказва, че докато колегите са изказвали, имало други колеги, които брояли кой ги гледал, на къде гледал и ми са извъртали очните ябълки да броят 51 човека едновременно, кого гледали. Вие чувате ли са какви глупости приказвате? Глупости на търкалетът. Употребяй малко повече думи от глупости и простотии. Тук срещу вас не са изправени 51 овци глави. Виждам, че чувството за хумор обзема колегите. Имам предвид репликата за следващия кмет от НФСБ и СЕК, чието име не знаеме. И завършвам, понеже влиза кандидата за кмет, господин Мосинов. Ангеле, как не с това работи, чувство за хумор, обаче станах свидетел на телефонна любов. Да дойде един тарикат от София да прибере магистите. Седял, чоплял си носа и без да разбира нищо нито от рибарство, нито от туризъм, взел и си го плеснал там, защото пасва му до рибарско селище. Аз трябва да ви кажа, че от 5-ти клас съм вадичар. За да направите това изземване, поне изчакайте да дойде утрешния ден, 9 септември. Утре 9 ли е, господин Мосилов? Не си ме поканял на манифестацията и че има ли? Добре, Господин Луков, как засрочваш сесия ти на вечерята на 9 септември? То трябва да прави преврат, бе, утре. Ние сме на всеки километър. Така че, колеги, продължаваме да заседаваме и утре ще трябва да вземем властта. Ти развържете кисията, както му реда, бомбони, уиски, последна сесия. Абе ти дай бомбоните, пашим дали съм отказал. Хикс сел нося ризи, ако обичате, нали, на следващия общински съвет да ми подарите. Господин Дражев. Не Дражев. Казахте, че не може да ми запомните името, защото съм невзрачен. Господин още една Божидаров, XXL бяхте, нали? Ще попитам госпожа Маркович дали може да направи разлика между воден цикъл и женски цикъл. Зациклихте съвсем. Знаете ли каква е разликата между Европа и ГЕРБ? Отиваме преди няколко месеца в Брюксел, там и усмихнати хора казват НФСБ. Идваме тук в България, Маркович вика НФСБ. НФСБ, най-вероятно, надявам се, че правилно го произнесах. Под коя тревичка се беше маскирал на Маргаритка, когато фактите и Дражев говори и боговете мълчат? Тук не сме светии и извънземни, за каквито някои се считат обаче. Предизвикваш смях и възмущение. Колеги, това на нищо не прилича вече. По какво мога да говоря, ако смея да попитам? Ако искате да ни говори, изключете тока на Бургас. Вие на кой автобус сте в момента? 12 фанати, един, пак се объркахме. Не мога да викам днеска. Мога да го надвикам, той не ми е проблем. Днеска си мислих, че няма да има цирк, че просто ще пропусна шоуто. Благодаря ви, че последните 15 минути развеселявате аудиторията.